Така, това е втория етаж. Ако можем да отворим. И стане всичко отворено. Ще стане някакво течение, ама то пък някаква се блъска. Ето как влизам от банята, хоп, другата врата. Тук няма нищо интересно. Всичко чисто ли е? То е чисто. Яко е, че всяка стая си има по един достатъчно голям килер. Има страшно много килери на всеки. Тук долу два огромни към всяка спалня, плюс там огромен локин. Разположението на нещата е добро. В спалнята не съм влизал. Много малък прозорите. Ей, тук... Абе, то някакси... Не знам, защо така блести това. Да. Тук или мокета е за сменяне, или най-малкото за едно много сериозно почистване. Мисля, че едно сериозно почистване ще свърши работа. Капайната палата сменяне? Ами, може и да се разминем само с почистване на тази специално. Ваната трябва хубаво да се изчисти, че е много грозна и мръсна. Първи път виждам, че е кръгла. Трябва да прави добро впечатление после. Да, ти трябва да се сменят. Ще колко е голям. Да, малко е тъмно обаче. Тук трябва да излизаме ключалката и да се изперем от ето. Аз мисля,